Добре дошли на ден 2 от нашето преживяване на маратонът на трансформация, ново начало. Знам, че всеки един от вас, който следи това, което почнахме преди 2 дни, ще бъде тук, ще се свърже след малко, за да може да направим ден 2 от нашата трансформация, ново начало. Ще чакам още мъничко, за да видя кой от вас ще се включи, за да може всички да се включите, че по принцип системите работят малко по-бавно, за да не изпуснете най-важните неща, които имам да ви кажа. Добре дошли, благодаря ви, че се включвате. Петя, благодаря, че се включваш. Виолета, благодаря ти. На теб, виждам и други приятели се включват, не ми изписва за момента. Докато строим системите, вие се намирате в ден 2 от 21-дневния маратон. Ново начало, маратон за трансформация на нас самите. Тези от вас, които се включват сега и не знаят за какво става на въпрос, хубаво е да изгледат и другите две видеа, които съм направил. Ден 0, който е за така настройка, и вчерашния ден 1, който беше началото за изчистването. Имаме вибрационни изречения за изчистване в работа в замърсена среда. Имахме да работим вчера с обидата. Надявам се, че всеки един от вас е работил с тези техники, постигнал е своите резултати. Затова споделете първо дали се чува добре, дали се вижда, дали сте направили техниките. Аз се виждам на екрана, което означава, че всичко е наред. Почваме. Споделете наистина дали чувате достатъчно добре, дали виждате, по едно палче да ви видя и да ви кажа днеска с какво ще се занимаваме. Днеска, ден 2, ще изчистваме физическото тяло. Т.е. ще ви дам практики, за да може да изчистим физическото тяло. Ще ви дам и вибрационни изречения, с които да помогнем на това да изчистим физическите тела. Т.е. първо ще работим с това да махнем програмата, която ни пречи като софтуер в нашето тяло, и след това да може нашето тяло спокойно да се освободи от тези завързвания, заключвания, от тези програми, които всъщност ние не разбираме. Те си работят, съществуват в нашето тяло, обаче днес ще направим точно това нещо. Ще ви дам как може да изчистиме. Благодаря ви, виждам, да, чувам, виждам всичко, много ви благодаря. Тези от вас, които искат, нямат търпение да споделят какво се е случило през миналите 2 дни, могат да го направят тук, така че добре дошли на всеки един от вас, който иска да се променя, да се трансформира, да подобри себе си, да махне от себе си неща, които му пречат и не може да се справи дълги години. Тоест има нещо, което знае, че трябва да направи, обаче не може. На правилното място сте, просто знаете, че малко с търпение се случват нещата, за да мога да направим през тези 21 дни. Има си стъпки, има си правила, правете ги упражненията едно след друго и ще видите как на 21-я ден, 14 август, вие ще се обърнете и ще видите, че сте нов човек. За това нещо обаче е важно да правим последователни движения. Днес ще ви дам как да изчистиме физическите тела. Ще ви разкажа през какво съм минал аз, как са се случили нещата. Ще направим специфични вибрационни изражения, които са буквално ги замерих преди около 15 на минути, защото те са адекватни на вибрацията на мястото, позицията, в което се намираме на планетата Земя. Тоест, всяко вибрационно изречение, думите, може би знаете, имат изключително важно значение. С думите ние може да сътворяваме. Така че в момента с думите ние ще направим така, че да изключиме софтуера, който държи проблемите в нашето тяло. И след това ще видите тялото ви колко лесно ще може да се освободи от това нещо. Е да, обаче ние трябва да направим някакви усилия. Първо на ментално ниво, след това и на физическо ниво. Така че
Тези от вас, които не са направили, се включват сега. Направете си предните два дни, предните две упражнения, които имате, са малко повече, не са две. Но изгледайте видеята от предните дни, ден 0 и ден 1, за да може да има по-голям ефект това, което се случи в момента. Защото всяко нещо, пак казвам, си е стъпаловина. Почвам директно как изчистих моето тяло. Устата е първи ни стомах. Много е важно, вие знаете какво ядеме, какво се храним, как се храним. Правил съм много теми за това препускливи черва, раздразнени черва, за времето, в което живееме, тази храносмилателна система е обгърната с неврони. Точно същите тези неврони, които се намират и в нашата глава. И затова е изключително важно да знаем какво ядеме. И не само какво ядеме, а как го ядеме. Първото нещо, което трябва да знаем, е да чистиме първия ни стомах. Защото главата си получава глюкозата с бърз процес на разграждане на захари, въглехидрати, ензимния процес тук е изключително силен. Затова трябва да подпомогнем главата и тялото ни първо с дъвчене. Бавно дъвчене. Това е разковничето, за да може да няма и пропускливи черва, да няма язви, да няма колити. Защото след малко ще ви дам принципите как да изчистиме физическото тяло. Наскоро пуснах една тактика за шанха прашалана. Тогава много хора ме питаха как може да оправя кръвно налягане, язва имам, колити, тези неща. Първо, за да може да направим изчистване с такива мощни системи и да ги поддържаме профилактично, превантивно да ги използваме, ние трябва да имаме здраво тяло. Т.е. храносмилателната ни система трябва да е здрава, кръвоносната ни система трябва да е здрава, нервната ни система здрава, т.е. не клатеща се, да имаме стабилност, да нямаме, нали, това ще си го говорим и по-натам в втория модул, втората седмица, когато говорим за емоциите, за това как се случват нещата. Вие видяхте от вчера как приемаме света в чувствата, появяват се оттам емоциите, но ние го приемаме света чрез нашите сензори. Затова, за да приемаме света с нашите сензори, ние трябва да работиме с сензорите. Веднага ви питам, колко от вас примерно направиха упражнението да отидат да подушат, помиришат цветя, аромати от вчера, което си говорихме. Споделете, ако има такива преживявания от вас. Усетете нашите системи как работят и сензориката, за да може малко по малко да ги разширяваме, диапазона да го разширяваме, за да може нашата интуиция да се повиши. Та, връщам се за устата. Първия ни стомах, бавно дъвчене, за да може да разградиме храната на първо ниво, да я смелиме с ензимния процес от слюнчестите жлези, който помага, за да може да се разградат въглехидрати, белтъчини, мазнини и протеини да получиме. Оттам това е първия процес. Така че е изключително важно. Затова, за да поддържаме добър стомах, първото упражнение на физическо ниво, това е да го изчистиме с шарлан. Това е студено пресовано олио, т.е. слънчогледови семки, от които се извлича първото олио от слънчогледовите семки, то се нарича шарлан. Има го по магазините, по-трудно се намира, но го има. Може, веднага отговарям, простете, може да се случи да чистиме устата с жабуране с зехтин. Също става, но за мен най-мощният ефект се случва с шарлан. Така че, шарлан, отпивате една малка глътка и започвате да жабурите. Това преди да си измиете зъбите. Тоест, вие изчиствате и стимулирате жлезите, слюнчестите, за да може след това при закуската, при храната, при смилането, това го правим сутрин, да може да процесът да е по-чист, да ги няма тези плаки, шлаки, токсини, лошията миризма, застоялата храна. Ако сме забравили примерно сутрин да вечер да си измиеме зъбите, има един лош дъх в устата ни. Затова сутрин с шарлан, жабурене около 2 минути, 1-2 минути, вие ще видите
как мазната течност, която отпивате след това, когато е жебурите с слюнчестите жлези, тя течността става, вискозитета се променя, става по-лесно за жебуране, иначе в началото е малко по-трудно. Но това е процес, в който вие тренирате и изчиствате не само слюнчестите жлези, не само първия ни стомах, а и тренираме ето тези изключително силни, изключително здрави, изключително важни мускули, които са за свързване с долната челюст. Тези мускули ориентират и правят цялата геометрия на нашето тяло. Затова ако ядеме малко на криво, после да не се притесняваме, т.е. да разбираме, че всъщност ние ще залитаме или в ляво, или в дясно, или в женския принцип, или в мъжкия принцип. И то всичко става от началото, от главата ни. Има изключително много мускули в нашата глава, която всъщност малко от изкривяване на геометрията всъщност влияе изключително силно върху нашата физика. Променя нашата геометрия. Ако ние вкараме усилие в това нещо да работиме, това означава, че ще може да балансираме нашата геометрия. Добро утро на всички, които се включват. Проверявам само да видя дали има въпроси до момента. Мисля, че няма. Ако имаше, щеха да ми излезат. Благодаря ви на всички. Добро утро. Здравейте. Втори ден. Говорим се за физическото тяло, как да го изчистиме. Първото нещо е с жебуране с шарлан, първия ни стомах. И след това изплюваме. Не гълтаме това нещо. Когато го изжебурим една-две минути, изплюваме. Ще видите как ще започнете много по-добре да приемате света, да имате отношение към това, което ще кажете, защото ще го кажете с по-добра дикция. Някои треньори за личностно усъвършенстване, за презентации, използват тапи в устите и започват да говорят на ни отчетливо. Ако вие правите упражнение с шарлан, с жебуране, това нещо също ще има много добър ефект. Първи начин за изчистване на нашето тяло на физическо ниво. Така, второто, което искам да ви кажа. Здравейте! Така, Жулета пише, кога се жабури преди миенето на зъбите ли? Да! Ставате сутрин, отивате до туалетната, пивате една глътка шарлан, ня, карвате надолу. Целта е да остане в устата ви. Жабурите само с нея. Ще видите как се променя консистенцията и вискозитета на течността вътре. След време ще ви стане даже много приятно да го правите това нещо. Това нещо изчиства. Преди миенето на зъбите, след това изплъкнете. Може да си измиете зъбите. Приятели, не си миете зъбите с паста за зъби, които са с флуор. Забравете химията и флуора. Измийте зъбите си с паста за зъби, които са на растителна основа. Изключително важно, защото флора е отрова за мишки. Не искам да изпадам в подробности. На времето просто е вкарван, за да може да се отърват от него. Той директно калцира третото око или епифизата. В епифизата вътре има ликвор. Този ликвор е изключително важен, когато спиме. Защото тогава се свързва в двете посоки и тогава ни отнася към царството на сънищата, но там се случват и много други процеси и когато вътре този ликвор е калциран, той най-често се калцира с флуора от пастата за зъби и от флуорираната вода, която пиеме, което е изключително важно. Флуора, хлора, те метали, които химични елементи, които са противопоказни за нашето тяло и за калцирането на епифизата, която е началото на гръбначния ни стълб, е важно да знаеме, че е хубаво да ги тотално да ги махнем от нашето тяло. Ако тялото ни има нужда от флор и хлор, то ще си го произведе само. Ние имаме изключителни тела, които произвеждат всичко. Но когато вкарваме допълнително много голямо количество от тези неща, особено когато пиеме по 3-4 литра, след малко ще стане въпрос колко литра трябва да пиеме, за да може да изчистиме нашите тела с следващата практика. Това е означава, че в нашето тяло влиза изключително много количество флор, хлор, някакви метали, необходимите минерали,
Така че трябва да внимаваме каква вода пиеме. Така че това е, жбуриме и след това изплакваме и миеме зъбите. Зъбите без паста за зъби с флор. Няма да ви казвам кои са пастите с най-много флор. Аз ги знам, за да няма, както се казва, продуктово позициониране и да не шокирам някой от хората. Намерете пасти, които са без флор, на растителна основа. Другото е химия, което е манипулация. Нека да избягам от тази манипулация, за да може телата ни да бъдат здрави. Така, Калина пише: здравей, Галя, ако дъвчем добре храната след хранене, се усещаме по-енергични и бодри, защото организма не отделя енергия да я смила. Ефектът е, че ни се доспива, така ли е? Правилно казваш, че не е необходимо да след това храната, която попадне в стомаха. Какво става? Когато поемеме тежка храна и не я смелиме добре, тя отива долу в стомаха, там има стомашни сокове. Клетките в стомашните сокове живеят горе-долу около 4-5 дни. Хубаво е ние да се обърнем към тези клетки, да ги направим така, че да живеят по-дълго време, като мислиме за тях. А това ще стане само когато средата в стомаха ни не е толкова киселинна. Стомаха става киселинен, когато в него от жлъчката и от панкреаса влязнат сокове. А те влизат, защото само когато очите ни погледнат храната, знаят колко време ще дъвчеме, защото това е процес, той не се случва за един ден. Ние, хоп, изведнъж решаваме, че ще дъвчеме повече. Това е процес на осъзнаване. Нашето тяло знае. Нашето тяло, дясната страна на тялото ни е бъдещето. Бъдещето знае какво ние ще направим, колко време ще дъвчеме дадена храна. За да направим така, че да направим принцип, в който да дъвчеме повече, това означава, че трябва да съберем двете противоположности. Ние трябва да положим усилия за това нещо. Да почнем да дъвчеме повече. Затова на времето ни казаха, нали, дъвчете, примерно месо се дъвче дълго време. Аз съм тествал на времето, съм консумирал месо, сега не го правя повече от сигурно 15 години. За да тествам, всъщност така започнах, за да тествам как мога да получа енергията на светлината, на концентрираната светлина, която е материята, в чист вид. Тоест да не отделям енергия за нейното приемане. Тоест, какво правим? Нашето тяло вкарва енергия, за да може да вземе енергия. Това, което казва и Галя. Защото когато ние дъвчеме, ние всъщност правим така, че жлъчката и панкреаса да не отделят прекалено много сокове, т.е. киселини, за да могат да разтворят храната. Защото ние сме го свършили това нещо осъзнато. Когато се храним осъзнато, ние всъщност пестиме енергията на тялото. Иначе тялото ни казва, да, ти до тук можеш толкова, знаеш, сега следващия живот повече и вкарват повече количество киселини. Затова се появяват киселините в нашето тяло, защото ние се храниме с храна, която не е подходяща за нас. Храна, която ни уврежда всъщност. Нека да кажа тази дума, защото тя е важна. Аз съм си замервал кои храни ме увреждат. И аз ги знам, аз не ги консумирам. Защо? Защото тази храна аз не мога да я разтворя. Това е по еволюция на душата, по еволюция на телата, на програмите, които по родова линия си приемам. Аз се съобразявам с това нещо и казвам, да, добре, сега ще видя какво мога да направя, нали? Кои са тези храни? Науката е достигнала с тестове за алергия, кои храни те си алергичен към тях. Ние може да ги открием с нашето тяло, с радиестезията. Принципа как може да ги открием, това е когато се сетиме като малки какво сме правили, кои храни сме харесвали. Те храни всъщност ни дават информация дали храната ни уврежда. Ние с времето на ни го забравяме това нещо и започваме да си храниме с каквото си искаме, защото сядаме на маса, няма как, домакинята да ня обидиме и така потискаме себе си, потискаме тялото и след това страдаме. След това се появяват киселините и след това ние всъщност, без да искаме, за да угодиме на хората, ние започваме да потискаме телата си, което не е правилно и нашето тяло след това ни го връща при всички положения. Да. Виолета пише,
А може и да се жабури с кокосово масло, казва, че избява зъбите, ще има ни същият ефект като шарланът. Не знам Виолета, защото аз съм го правил с шарлан. Аз съм човек, който виждам, че има някакъв ефект дадено нещо и след това го практикувам върху мен, за да може да го изпитам дали това е така. Тоест проверявам го. По-натам ще ви кажа и за слънцеядството, докъде съм стигнал, какви са нещата, които, процеси, които съм отключил с моето тяло, но съм тествал всички принципи. Тоест не съм, че да се подлагам на... Тоест подлагам на съмнение всичко и го тествам с моето тяло. Съветвам и вие, ако мислите, че това нещо може и прочетете информация, го направете. Аз съм го правил с шарлан, работи изключително добре, така че моят опит е с шарлан, не съм го правил с кокосово. Значи избягам някъде въпроса. Еха, какво стана? Надявам се, отговорих. Тествай, може да споделиш след това в групата какво си получил като ефект, защото ако вие сте експериментатори, както съм аз, това ще даде информация с поделяне в статиката за това да достигне до повече хора. Иначе ефектът на доспиването, се върна на Галина на въпроса, е защото ние прекалено много енергия вкарваме. Ако не дъвчеме храната, енергията отива в отделянето на стомашни сокове, на жлъчката, на панкреаса, на сокове, които да разтворят храната още повече, защото смисълът на храната е да влезне в тялото ни, в червата и да се разгради на молекула. Защото през лигавицата на червата се поемат по една молекула. Ако до там достигне повече молекули, неразградена, нерастворена храна, за което тялото ни вкарва енергия да го направи това нещо с стомашните и с соковете от жлъчката и панкреаса, преди да влезне в 12-то пръстника по червата, всъщност след това е процеса на приемане на микро-макроелементите от разтворената храна. Ако там има големи парчета и ние се намираме в стрес, в раздразнени черва, в пропускливи черва, тъй наречени, това означава, че големи молекули от нашата храна влизат в кръвта. И тук става много интересно, защото кръвта познава тези молекули като чуждо тяло. Нервната система, която е опасана около храносмилателната система, веднага дава информация на мозъка и започва бой между червените кръвни телца и нервната система. И приятели, тук се случва нещо, което медицината нарича автоимунни заболявания. Тоест, бой между нервната система и кръвоносната система. Обяснено на много прост език. Как може да оправим МС-а, множествената склероза, автоимунни заболявания, когато направим баланс между нервната и кръвоносната система? Това е когато оправим храносмилателната система. Как може да оправим храносмилателната ни система? Пак казвам, когато започваме да дъвчеме, т.е. достатъчно добре. Това е първият принцип, признакът, който ние да първо да оправим нашата храносмилателна система. И чак тогава минаваме на следващото ниво, което е следващото упражнение, за което направих така обширна статия с видеа, с упражнения за изчистване на червата ни, т.е. метода, който е хилядолетен и се нарича Шанка Пракшалана. Той си идва от Индуя, от йогите го използват непрекъснато. Използва се с 3 литра вода. Но преди да стигнем до там, ние трябва да имаме здрава храносмилателна система. Нашата нервна система трябва също да е здрава. Трябва да нямаме бой, да нямаме конфликт между тези две системи. Това се случва колкото и странно да ви е, колкото той е толкова просто, само с помощта на дъвченето. Като изчистиме първия стомах, след това когато дъвчеме. Ето ви го шарлан и след това дъвчене. Да, за да мога да възстанови лигавицата, понякога може би ще се наложи 3-6 месеца да спазим тези упражнения.
и да спазваме някакъв режим, за да не се получава някакво допълнително натоварване на нашата система. Така, затова веднага вече сме готови да работим с първото изречение. Аз съм ги написал естествено в поста, но първото изречение, което го виждате горе, то е две са изреченията, които ще направим в момента, които са: едното е за стабилизиране на интимните ни отношения, т.е. първа чакра. За да може физическото ни тяло да е здраво, ние започваме с отношение към нашите интимни отношения, колкото и странно да звучи, защото ние в себе си имаме мъж и жена. След това, когато го направим това нещо, ще преминем с премахване на тези програми, които са отравят нашия организъм чрез храните, които поемаме. След това ще направим три изречения, ще направим днеска. След това ще минем през блокиращи енергии, които са в нашата отделителна система. Защото храносмилателната ни система и отделителната система са две различни системи. Храносмилателната система е от устата до ануса, до отделянето на нещата. Но тя не е отделителна система. Отделителната система на токсините, на тежките химикали, става през пикочуполовата система, която е отделителна система. Затова е изключително важно, ще го засегне днеска. Говоря по-бързо, защото информацията наистина е много, за да може да разберете повече как работи нашето тяло. Токсините се извеждат през пикочуполовата система, чрез пиенето на вода, чрез бъбречите, чрез това да махнем всички токсини от нашето тяло. Точно тези токсини, които се отработват, взимат се от храната през молекулите, кръвта, червените кръвни телца разпределят храната наляво надясно. Те се махат, нашата лимфна система пък помага за отделянето на тези токсините, които се отделят и бъбреците пречистват кръвта, съответно отделят тези токсини, за да може да се махнат от нашето тяло през отделителната система. Затова, приятели, изключително важно. Първа чакра, червения цвят, долу, интимните отношения, между нас самите, вътре говориме. Ние, когато подредиме тялото си, ние подреждаме реално погледнато и света около нас. Затова затворете си очите в момента. Отново се концентрирайте в дишането. Насочете вниманието в приемането на въздуха, който го усещате като студен, и на този, който излиза като топъл въздух. Няколко пъти свикнете с това упражнение, да може да настроите тялото си, за да може леко да приемете тази вибрация, която в момента ще кажете. Първото изречение, с което ще работим, това е, повтаряме си го 8 пъти на ум. Стабилизирам енергии в интимните ми отношения. Стабилизирам енергии в интимните ми отношения. Повторете го още 6 пъти. Чудесно, това е достатъчно. Ние вече насочваме нашата мисъл към долу, към тази чакър, която е отговорна за това ние да бъдем стабилни в ляво и дясно, в мъжката, в женската енергия. Така че след като сме го направили това нещо, ние вече разбираме повече за баланса на нашето тяло. Сега е хубаво, докато сме още в тази ситуация, в това притихно състояние на нашето тяло, да направим още едно упражнение, което е свързано с това да махнем енергии, които отравят по един или друг начин сме консумирали, които отравят нашето тяло. А ние не знаем за това нещо. Затова отново в менталното пространство, пак в концентрация на дишането, дишайте, издишайте няколко пъти дълбоко
и повтаряме на ум, само че този път 11 пъти, разлепваме енергии, предизвикващи хранителни отравяния. Разлепваме енергии, предизвикващи хранителни отравяния. Още 6 пъти повторете упражнението. Чудесно. В момента какво направихме? Направихте така, че да махнете софтуера, който е отговорен за това хранително отравяне. Без значение откъде е. От бактерии, паразити, вируси, които сме поели през храната, които не сме сдъвкали, за да може нашата имунна система, храносмилателна, соковете да може да по някакъв начин да се преборят с това нещо. Ние си хапваме всякакви бактерии, всякакви нечистоти. Затова е много важно да мислиме винаги кога и какво поемаме, какво поглъщаме. Това полезно ли е за нас или е вредно за нас? Така вече, ние като сме махнали софтуера, тялото ни, дали сме програма с тези 11 повторения, ние сме дали програма и тялото много по-лесно се справя с премахването на отровите. Тялото ги познава автоматично. Ако имаме здрава храносмилателна система, здрава нервна система, това става изключително бързо. Ние просто махаме софтуера и на хардуера нещата се случват. Вие ще го усетите в енергията, в която се намираме, с това, което се случва с вас. Разбира се, наистина трябва да ги повторим 11 пъти. Не обаче да си мислиме за някакви други неща, а да влезнем вътре в тялото, това за което ви казах, да се свързваме с нашите интимни отношения, да сме вътре в тялото, да сме долу на ниво червения цвят, оранжевия цвят, където е връзката ни с планетата, с физическото тяло, с действието. Затова днес работиме само за тялото. Вибрационно само за тялото, как и ви обяснявам какво необходимо, за да може да тръгнем, защото пътя, по който вървим, приятели, той трябва да тръгне на физическо ниво. Ние трябва да изчистим физическите нечистоти в нашето тяло. Това е моят опит, който ви споделям, за да мога да продължим. Супер! Напишете в коментари какво сте усетили, как се случват нещата при вас. За да може да дадете и обратна връзка на хората, че процесите се случват. Защото има от вас, които сте изключително сензитивни, обаче други, които не са толкова сензитивни и не могат да повярват още на система. Но когато спазват принципите, затова го правят това маратон, за да могат тази информация, която съм натрупал, да стигне до повече хора. Правете, споделяйте. Ако има въпроси, съм на среща. Тези от вас, които искат да помогнат, имат повече информация, нека да го напишат, защото в един час е изключително трудно да се обгърне целият процес. Аз това нещо го правя на семинари, където ми отделя изключително много време. Този маратон, който направих, е с тази цел да може да даде основни базисни неща, за да може да почнете да се случват нещата по различен начин, да може да променяте вашето бъдеще. Иначе по-натам може да работим в дълбочина. Малко ще ви дам и другите начини, да ви е само въпроси. А може ли да се жабори с кокосово? Да, това вече го казахме. Провери. Заливат ни с мъртва храна, казва Дори. Така е, но вие можете да ня купувате. Намерете жива храна. Това е смисъл. Това е нещо, което през тези 20 дни ще се учим. По-натам ще ви казвам и принципи как може да го направите. Това нещо с помощта на радиестезията, с помощта на нашето тяло. Но за момента слушайте, изпълнявайте тези неща, които ви казвам за физическото тяло. Изчиствайте ги. Храната, която расте, се отглежда в държавата, която сме, по-подходяща ли е в физически и енергиен аспект.
Дани, благодаря ти много за това. Хубаво е да се консумира храна, която расте до 250 км от мястото, в което сме се родили. Вибрационно е най-добре. Вместо да едеме круши от Аржентина, лимони от Южна Африка, какви още имаше добре. Да, верно, че България не произвежда кой знае колко много неща в момента, но избирайте дестинации и помирисвайте храната винаги. Аз това нещо го знам от Ани. Винаги, когато т.е. отивате да пазарувате, душете храната. Ако има нюх, имате обоняни, усещате мириса на доматите, това означава, че първо вие развивате сензориката, след това развивате интуицията, след това този домат се свързвате преди да сте го изяли. Това не се нарича отношение към храната. Това означава, че той е за вас. Не мирише ли? Значи вие не може да се свържете с него. Вие се свързвате само с очите, обаче това е измама. Така че свързвайте се с сензориката. Някои от вас даже може да чуят какво им говорят плодовете, зеленчуците и живата храна. Ето ви жива храна. Защо? Защото комуникирате, защото разбирате за нея. Не може да я видите и да кажете дали ви става, защото вие само с очите възприемате тази храна. Ами тя е жива, тя ви говори, тя всъщност ухае. Трябва да я помиришете. Трябва да най-накрая да я хапнете. Нали? И тогава вече интуицията ви се засилва и принципът е много по-силен. Благодаря ти, Ани, за въпроса, за напомнянето по-скоро. Силва Христова пише, може с всяко студено прислонено олио, но с шарлан и зехтин е най-добре. Да, супер. Благодаря ти за зехтин. Аз го правих лично с шарлан. Знам, че става и с зехтин, защото много хора са го правили, но важно е да започнете, за да може да изчистите първия ни стомах, за да може да се получи дъвченето, за да може да влезне надолу храна, която е чиста и която няма да затрудни вашата система да отделя енергия, т.е. да губите енергия. Пети пише, защо когато сме пропуснали ядене, без да осъзнаваме, че сме гладни и се чувстваме без енергия или много напрегнати. Или много напрегнати, когато хапнем малко отново сме добре, но и понякога ни се доспива. Пак казах, доспиването е заради това, че консумираме прекалено много, защото отива прекалено много енергия да обработиме храната. Тялото ни винаги казва кога е гладно. Понякога ние си мислиме, че сме гладни и искаме да отворим хладилника да се нахраниме, т.е. да хапнем нещо, въпреки че сме яли преди 15 минути. Това е само защото ние не сме получили достатъчно микро-макро елементи от храната ни. Т.е. там няма качествена храна, от която тялото се нуждае. Точно това е принципът, в който ние отваряме хладилника, което означава, че трябва да помислиме да вкараме в тялото ни качествена храна. Много често понякога, в зависимост от хората, когато се чувстваме гладни, ние всъщност не сме гладни, а сме жадни. Затова, приятели, 4 литра вода е нещо, с което съвсем спокойно може да се справи нашето тяло. Да, верно, че по-слабите е хубаво да пият по-малко, по-пълните повече, но горе-долу са определили тези, които следят процесите, около 40 мл на килограм. Тоест, ако си 50 кг, ако сте 50 кг, значи 2 литри и половина горе-долу, 2,40, трябва да ви ги изпивате на ден. На здраве. Хидратирането става чиста вода. Сега тук коментирам начините, съдовете, в които се намира водата, бактериите, които са във водата, жива вода, мъртва вода. Някои използват специални системи, канген вода, за да изчиства. Това помага изключително много.
Единственото обаче, което може да направите, което зависи от вас, когато нямате достатъчно възможност да си позволите такива системи за пречистване на водата, това е държите си водата в ръчичките, гледате я 30 секунди и я структурирате. Как се случва това нещо? Повтаряте си любов и благодарност. Любов и благодарност. Така се структурира най-лесно вода. Защото водата, освен химичен състав, има структура, приятели. Тя е важна, за да може да структурирате вътре в тялото вашата вода. Тоест, не вкарвайте вода, която не е структурирана, защото тя деструктурира това, което тялото ви се опитвало и е градило. Тоест, преди да я вкарате, помислете какво вкарвате. Значи, по-добре храната и водата, която пием и консумираме, да я структурираме. На времето са го правили нашите баби и дядовци с молитва пред сърцето и казват благодаря за храната. Това е напълно достатъчно, ако го правим пред сърцето. Обаче, света, в който живееме, понеже мисълта вече е много силна, е хубаво да в самота, в уединение, да го направим, нали, с любов и благодарност. Да използваме тези две думи. Аз го казвам, отличен опит, работи изключително, изключително мощно и силно. В началото е важно да не пропускате. Непрекъснато. Седите 30 секунди любов и благодарност. Заведение. Задължително структуриране на водата. Задължително. Изчистване. Дръжте си в ръчичките. Любов и благодарност. 30 секунди, 1 минута. Винаги в заведение не пия веднага вода. Защото ако е от извор, особено ако извора е планински, който е минал през филтрирането на планетата Земя, окей, тя е структурирана. Обаче даже от каптажите, вадат водата от каптажи отдолу минералната, ами тя е пълна с бактерии. Защото не е минала филтриращите слоеве, тя става изворна, когато мине всички тези филтри на планетата Земя, на земната кора, на камъните, на минералите, да се обогати. Ние вадиме с помпи каптирана вода и след това озоняваме, за да мога да премахнем тези бактерии. Еми, нали се сещате, че когато мерил съм го и това нещо, колко е солеността на водата, колко е минерализацията на водата, еми, ние хващаме проводимостта на водата, която е пълна с бактерии. Така че, наистина внимателно с водата. Структурирането на водата помага да може да премахне информацията, енергоинформационните системи, когато влезне в вас, да не се структурират, за да може да правят колонии, защото пак споменаваме, ето сега днеска веднага ви давам и другото упражнение. В нашите черва живеят изключително много бактерии, изключително много паразити, изключително много. Науката си мисли, че това са добри паразити, т.е. добри бактерии, нали? И те са добрата флора. Успех. Смисъла на играта е наистина ние да разтворим храната, за да може да влезне в кръвта, за да може кръвта да достави микро-макроелементите на нашите клетки, отдалечените. Нали? Целта не е да имаме бактерии в стомасите и стомасите и дебелото ни черво да достигне до 15 кг. Представете си с големите кореми. Това определено не е играта на човека. Затова, приятели, изчистването на червата е когато вече имаме здрава храносмивателна система. Когато сме помогнали, възстановили сме здравата храносмивателна система, тогава вече идва тази практика, за която направих пост, може да го гледате по-назад с упражненията Шанка Пракшалана, която е хилядолетна. Пие се 3 литра вода, сол, разтворена, 6 лъжички равни, чайни в 3 литра вода, загрята, 200 мл се пият, разхождаш се из стаята, след това правиш група упражнения, 5 упражнения, горе-долу се падат 15 чаши вода, през всички тези 15 чаши вода, между тях имаме упражнения, така че имаме 15 комплекса от упражнения, цялото упражнение е около 3 часа и горе-долу на около след час и половина има напор към туалетната. Първият път, когато направих това упражнение и отидох при мен, се получи след втория час напора към туалетната, аз не можах да повярвам какво излезе от мене. Така че това упражнение изключително много работи, продължавам да си го правя 4 пъти в годината.
години наред го правя и вече имам опит с различна сол. Най-добре с морска сол се прави това нещо. Това ни е второто изчистване на нашето тяло, т.е. стомаха, червата. Това нещо е важно, за да може ние да продължим да махаме токсините, да махаме тежките метали от нашето тяло, които като тежест в гравитацията отиват надолу. Така помагаме на кръвта, така помагаме на бъбриците, така помагаме на отделителната ни система, така помагаме на всички системи, включително и на лимфната система, която помага да махнем, тя пък се движи, лимфата се движи като при дърветата. Течността се движи отдолу нагоре. Много, много готино, нали? Тоест, имаме връзка с дърветата. Дърветата взимат водата и движат нагоре. Нашата лимфна система е по същия начин. Как сме свързани с дърветата? С дишането. Ние това, което го издишваме, те го вдишват. Те, което издишват, ние го вдишваме. Ние сме свързани. Така че, ако имаме проблем, по-добре да застанем до едно дърво, да го питаме дали ни е приятел, нали, дали мога да ни разкаже повече, да се задържиме в него от това електромагнитно поле и в системата на други дървета, в която е свързана, ние ще разберем много повече. Ние ще се изчистим, ние ще се балансираме, ние ще премахнем от нас поляризацията на елементите, в които имаме такава поляризация и те страдат по някакъв начин заради градските условия, в които се намираме. Така, усетих повече. Второто изречение, сякаш да, първото беше за отключване. Може да ги направите днес тези упражнения, да се върнете към тях, да ги осъзнаете. Това е част от нещата. Аз просто ви вкарвам изключително много информация, за да може да направите пълна трансформация. Вероятно, излишните натрупвания се калкулират и в килограми. Точно така, да. Юлето, благодаря ти, Юле, за обратната връзка. Супер. Ани пише, усетих си мисълта много концентрирана на тези вибрационни изражения. За пореден път ми помага да се освободя от стари неща, чувствам лекота. Благодаря. Каквато и тежест да чувствате, ние лесно ще се справим с проблемите в живота. Ние всъщност махаме нещо, което дълго време е в нас. Ние не знаем, че то е в нас. То от миналото, то може да от минали животи. Обаче в този живот ни е дадено да действаме, да правим упражнения, приятели, разбирате. Те са много ментални. Е такива упражнения на физическо ниво. Целта е да не мислиме в проблема. Вижте на кого помогнахме днес. Това ви казах и вчера. На кого направихме деня по-добър, по-хубав, по-радостен? Ами на нас направихме ли си деня по-радостен? Как се забавляваме в играта човечество? Това са принципи, в които само може да ни дават енергия. Но ако ние си мислим, че забавлението е да едеме чипс или пуканки, повярвайте ми, тялото въобще не се забавлява. Нали, това е някакъв друг процес. Определено не е нашия, в който накрая сме добре. Може би тактически за непцето и за вкусовете, които са направили, окей, обаче на стратегия нула. Направо зле. Сива пише, днес ми супер леко, изреченията са вълшебни. Сутринта една жена ми се извини за ситуация, в която бях обвинена и ме беше обидила. Не очаквах, но ситуацията се разреши. Супер! Знаеш ли защо? Защото вчера си направила изреченията за обидата, разбрала си принципа как работи и продължаваш напред. Радвайте се, всичко е записано. Вселената винаги ни гледа какво избираме, за да може да влезнем, да ни отвори тая врата пред нас, за да може ние да влезнем и да направим нашия живот. Избори, приятели, разбирате ли? Една врата е надолу, в друга врата трябва да се качим нагоре. Не се обвинявайте по никакъв начин. Въпросът е, нарича се осъзнаване. Не ви трябват никакви методики, никакви средства, начини, за да могат да се балансират. Нарича се осъзнаване. Това осъзнаване, към което всеки един човек се стреми. Той има различни проявления в различните хора. Ани пише, когато сме отговорни към избора си на храни, развиваме сетивата, свързваме се с тялото си, така, то ни благодари,
И вярно ни служи, напълно съм съгласен. Първият стомах, Марианка, здравей, колко стомаха имаме? Е първия и втория. Много хора си мислят, имаме втори мозък. Къде е втория ни мозък? Втория мозък е червата. Защо? Защото той е с неврони. Те всичките неврони, които ги имаме в главата, те са опасени в нашата храносмилателна система. Точно за това, когато някога ни се поиска да ядеме сладко, повярвайте ми, не е тука, а е ония долу, които са си направили колонии, искат да пируват. Затова следващия път, когато храните, когато ядете сладко, знаете, че вие не храните тялото, а вие храните една колония от бактерии, които си правят парти. Ако вие сте любители на партито и вие готино се забавлявате, това е само защото в тялото ви живее такива веселяци, обаче те искат сладко. Разбирате ли, има такива, които се забавляват, такива, които вредят, такива, които са свободни радикали, които са кръци, които взимат електрон на нормално работещите клетки. И ако това, тези свободни радикали станат повече, се появяват раковите заболявания в нашето тяло. И разбира се, може веднага нашето тяло да се справи с тях, ако вкараме управниците, ако вкараме контрол, ако вкараме полицията, ако вкараме, ако затегнем положението, да ги няма. Тоест да не крадат свободни радикали. Как се случва с това нещо? Ами, когато не приемаме храни, които са поляризирани, когато всъщност имаме храни, които имат в излишък електрони, кое е това нещо? Кои са тези храни? Има алкалните храни, зелените храни. Примерно има води, които са такива, които имат излишък електрон, за да може да балансира, да даде на тези свободни радикали и да балансираме процеса. Когато изградиме здрава структура в нашето царство, с упражнение, с мислене, с практики, нали? Ние управляваме, ние сме добри управници. Тогава тялото ни се кефи. Тогава тялото ни казва, супер, не искам и другия живот да сме с тебе. И приятели, повярвайте ми, точно това се случва. Ние повтаряме, или ако не сме си взели, или искаме да продължим играта, голяма част от тялото ни е същото, което е сме взели като опитност от минали животи. Играта е супер яка. Въпросът е да не страдаме, да не сме в проблема. Окей, страдали сме, има го. Идеята е да го махнеме. Всеки един човек е страдал, разбирате ли? Не дейте прекалено много да влизате там, вижте хубавото, което е днес. Защото ако вчера сте страдали, напишете пред изречението кое е хубавото нещо, което виждаме. Ако не го виждаме, това означава, че все още страдаме, което няма как да се случи, ако искаме да продължим напред в развитието и в радостта. Защото в радостта ние ще открием любовта. Там ще отключим сърцето, там ще отключим възможност да достигнем до божествените енергии. Това е принцип. Чистиме тялото днес. Времето напредва. Не сме ли? Не се ли отцветяват зъбите от зектина? Не. Не се отцветяват, защото това е растение. Зъбите се отцветяват, ако имаме проблеми в черния дроб. Разбира се, но това е вътрешен процес. Отвънка няма как да се отцветят, защото вие имате защита емайл. Отцветяват се от дълга консумация на вино, което тялото ни... Нали, разбирате, няма нужда от него, то си произвежда само алкохол, от кафета, нямаме нужда от кафета, от такива храни тъмни, които всъщност дълго време консумация може да се случат. Така че не е необходимо даже да избелваме зъбите, защото така не разбираме какви процеси се случват в нашето тяло. Ако имаме жълти зъби, това означава, че трябва да изчистиме черния дроб, токсините. Нещата, които се случват по естествен път. Значи не е необходимо да ги избелваме. Разбирате ли, ние е хубаво да усещаме самото си тяло. Не е необходимо да се притесняваме от външния свят. Външният свят не е то, който ще ни даде оценка. Пак казвам, Твореца ще ни даде оценка на това, какво се намираме ние. От нас се изисква да се справим изключително добре с играта, човечеството и с нашия живот, което означава да станем все по-добри. Всички сме различни, няма как. Едни имат жълти, други имат бели, трети имат бемка, четвърти имат крив нос, крива половина на тялото. То много често е така, винаги е така.
Без да се опиша, аз пък за първи път, като усещам енергията в първата и втората чакра, просто ми е приятно. Включих се, като направих двете изречения и много силно ги усетих най-точното време. Благодаря много. Понякога отваряме хладилника поради емоционални липси. Да, защото храносмилателната система и нервната система са свързани. Ще говорим и за това нещо във втория модул, но знайте, ограничете храненето или променете нещо, пийте повече вода, защото когато сме гладни, ние може да не сме гладни, ние може да сме жадни. Когато разберете как работи нашето тяло, ще се чувствате много по-добре. Асенчо Канген, водата е минала през машина, да, обаче каптирането на водата, която издърпват, също е минала през машина, да знаете. Ако пиеме от извори, е най-добре, така че кое е по-голямото зло, помислете какво консумираме в тялото ни. Тоест, какво слагаме в тялото ни. Най-добрият вариант е, пак казвам, за структуриране на водата, за да изпиете, за да може да се справим с този принцип, в който аз лично си наливам вода от горна баня, от извора. Има един извор, който всъщност водата не минава през каптажи. Не всички могат да го правят. Смело напред, дълги години съм закупувал вода от... Днеска няма да може да кажем всичко, ще го казваме и утре, и други ден. Маратон е 21 ден. Дни пишете, ще ви дам цялата информация, която знам и повече, която не знам. Изчистваме водата. Слагал съм зеолит, за да може зеолита да махне бактериите. Ето ви един начин как мога да махнем бактериите от водата. Слагаме зеолит във водата, тя се помътнява, обаче това няма никакъв проблем, защото той е изпечен, хората работят с това нещо, изчистват се, аз съм преминал през това нещо, жив съм, всичко е наред. Пиеш мътната вода от зеолита. Зеолита е камък, българският зеолит е изключително чист, над 98% чистота. Той събира бактериите, те отиват там, започват да живеят колониите и след това заминава. Тоест, освобождаваме го от храносмилателната ни система. Си заминава. Правил съм шунгите на вода с минерали, с кристали, обогатявания. Така че има начини как ние можем да си филтрираме, да си по естествен начин от природа с минерали да го направим. Аз съм го правил с шунгите на и зеолите на вода. По-дълго време с зеолите на вода, за да може да изчисти тези неща от нашето тяло. Намеренията работят супер. Усещане за лекота, замаяност, изчистването се появи чрез прозявка и сълзене. Да, по-силно усещане на енергиите беше в ляво, а след вчерашното упражнение енергията беше по-плътна в дясно. Благодаря. Това е, ще видите как малко по малко ще стават все по-добре нещата. Каля пише, винаги когато прегърна дърво и изпрати към него любов, сърцето ми започва да бие много силно. Възможно обяснение. Стани приятел първо с дървото, защото някои от дърветата не искат да си до тях, просто го усети. Аз съм дал практиката, тя е да застанеш в нормално състояние пред дървото и да го усетиш това дърво, да му поискаш приятелство. Ако те дръпне напред, това означава, че е приятелски настроено, ако те дръпне, т.е. отбута те назад, това означава, че по-добре си намери друго дърво. Самия зеолит пие ли се? Това, което остава на дъното, не е разтворено? Не. Само водата пиете, камъните ги оставате 6 месеца, сменяте водата горе-долу 6 месеца и след това изхвърляте камъните, защото те всъщност се напояват с бактериите от водата. Да, нещо стана. Окей, на линия сме. Да, в играта сме пак. Докато преместам нещо, натиснах. Така че само зеолитената вода пийте. Третото нещо, което искам да ви дам, приятели, преди да направим още едно изречение последно, за да завършим днешния цикъл, е английска сол. Английската сол е изключително подходяща за водни бани на краката ни в леген, не да се пие, защото тя предизвиква разстройство в червата и не е подходяща. Защо? Защото съдържа много магнезия сулфат. Английската сол в баня, в леген,
държане половин час в топла вода, особено зимата много приятно се случват нещата. Половин чашка разтворена в 5 литра вода, в леген, затоплена, държиме си краката. Какво се случва? Естествено, махане на тежките метали. Магнезия силфат, английската сол, издърпва тези тежки метали и го балансира с кали, което е много подходящо за нашия електролитен баланс на организма ни. Много готино. Правете си го, това е последното нещо, което за днес ви казвам за изчистване на физическото ни тяло. Тези три неща, шарлан, чака пракшалана, обаче преди това дъвчене, дълго време, за да може да нормализираме. И кръвното налягане, защото много често ме питат хората с какво правим с кръвното налягане, солта повишава кръвното налягане. Бъбреците балансират това нещо, не се притесняйте, но ако имате червата, дупки, язви, такивате, не става, трябва да си нормализирате. Ако имате проблеми с сърцето, сериозни, не става пак. Трябва да нормализираме системите, за да може да направим изчистването на червата в толкова мощен вариант. Другия вариант, да почнем да дъвчеме повече, да пиеме такава зеолитова вода, защото зеолитовната вода ще може да изчисти нашето тяло, да ни помогне. Ние всъщност пиеме камъни, обаче те са микрокамъни, които убират тези микроби. Това е играта. Най-общо казано, за мен силата на мисълта и как работим с енергията са определящи да сме или не в здраве, хармония и баланс. Ани, благодаря ти. Хармония и баланс на всички приятели. Какво да направим, когато получаваме алергия от храна и то любима? Помисли дали като малка си имала тая любима храна, защото тая храна се променя с времето. Много често химикалите, които се използва и се третират тази храна, предизвиква тази алергия, към която ти си увредена. Тоест, ти се увреждаш от тези химикали. На физическо ниво можеш да накисваш храната, ако са плодове някакви. Ако не са и е готвена храна, помисли какво има вътре, виж какво има вътре и махни част от съставките. Ако ти си я приготвиш, махни част от съставките, които се случва алхимичен процес, който те уврежда. Продължавайте с вашите въпроси, на тези, които не съм отговорил, ще отговоря. Така. Затворете си очите за последното изречение и модул 2. Отново вдишвайте и издишвайте. Нормализирайте и балансирайте вашето тяло. Сега ще работим с нашата отделителна система. Ще направим така, че да може да отделиме токсините и да заработи тази система много по-добре. Така че, когато вече тялото ви е синхронизирано, повтаряме си на ум 7 пъти. Отлепвам енергии, блокиращи отделителната ми система. Повторете още 4 пъти. Добре, приятели, благодаря ви. Супер беше, че направихте това упражнение, за да може да направим нашата отделителна система, т.е. да заработи така, че да може да махне токсините от нашето тяло, а то се случва този процес. Напишете как сте се почувствали, какво ви е мисленето, усещането, чувството след втория ден, след тези практики. Благодаря от сърце на всички. Благодаря, споделите вашия опит, обаче наистина опит, който сте преживели вие, не да кажем някой, откъдето сте чули дадени неща, че се случват, че работят, просто споделите вашия опит, защото смисъла на този маратон е да дадем информация на хората от неща, които сме преживели ние. Аз разказвам това, което съм преживял аз. Да, ние всичките сме различни,
имаме различни системи, различни вярвания, различни навици и умения, но това, което мога да ви дам аз и с въпросите, това, което съм натрупал като знания, съм насреща. Утре правиме тялото като инструмент за отключване на истината. 11 часа, бъдете пак на линия. Тези от вас, които искат в неделя на живо центъра ICAN в София, Рачо Димчев, номер 4, имаме темата за мъжката и за женската енергия от 11 часа. Тези от вас пък в 2 часа, които искат и целият ден да прекарат заедно с нас, анимат с Ани Мандала ще рисуваме и мандали. Можете да дойдете и сутринта, можете и само след обяда, който от вас иска и се интересува. Повече информация може на лични съобщения. Благодаря ви, че бяхме заедно. До утре. Чао!